О, какво стана? Ау, кръка ми. Малко го раздвижа. О, да. Експериментът. Защо ли трябваше да питам? Ох. Ти да не си умрял? О, не, аз се махам от тука. Дяволите. Май, това място се разпада. Да се махам от тук, защото не ми се седи изобщо. Нито една секунда. Какво това? Какво правите? You're alive. Thank God for that hazard suit. I'm afraid to move him and all our phones are out. Please, get to the surface as soon as you can and let someone know we're stranded down here. You'll need me to activate the retinal scanners. I'm sure the rest of the science team will gladly help you. Добре. Yes. Ела, ох, боже, защо нямам достъп? Защо нямам достъп до тези места? То точно в този момент. Тези неща ме плашат. О, боже! Какво да правя? Добре. Да помисля. Добре, има си последователност. Мога да... Yeah! Аз съм супер. Аз съм върха. Какво? Махам се! О! Не стига, още ме следи. Добре. Чудесно, лазери. Добре, вече разбрах, че са опасни. Ой, боже! Отвори се! Отвори се! По дяволите сензорът не работи. Дано не е бронирано стъкло. Радвам се. Чудесно. Не пускайте асансьора в случай на огън. Не виждам огън тука. Добре, това не бях аз. Не бях аз. Знам това. О, не. Не искам да падна. Не искам да падна. Внимателно. Чудесно. Какво е това? Закъснях, щеш да го убие. Тоест уби го, но аз закъснях, защото... О, боже мой! Стой на място! Не се приближавай. Имам пистолет. Видял ли ти стрелната в главата, умри? Добре. Мисля да задържа пистолета. Това място не ми изглежда безопасно. Сякаш е създадено да ме плаши. О, този.
С шегата за Варела. Радвам се, че умря. Аре, стига, бе. Толкова много кръв има. Добре. Ако имах приятел до себе си, нямаше да ме е толкова страх. Но аз съм сам самичък. Добре. По дяволите! Ще го прибера, защото аз просто... добре да трябва това. Да не стане и да ме изяде. Толкова ме страх, че натискам спусъка без дори да знам. Просто... Добре. О, амуниции! Чудесно. Така че до сега не съм използвал оръжия. Аз мисля се махам. Не ми седи тука, нито една секунда повече. Добре. О, боже! Окей. О, боже. Оу! Чудесно. Имам път. Къде е влакът? Къде ми е влакът? О, боже. Трябва да спра да казвам боже. Човек, не мисля, че там е безопасно. Още помогна да се махнеш. Чакай, да, извинявай, не иска да... Не бях аз. Просто... Добре, как ще се махна сега? Дяволите. Добре. Уау. Ще убия. Ау, това сигурно заболя. Добре. Тук трябва да има изход. Пич, не! От? Така, хвани го. Чай също тия да... Не! Добре, защо тук има бронирани стъкла? Мисля да не се занимавам с този. Виж, добре ли си? Човек, апарат е до тебе, стигни. Жив ли? Няма пулс. Мъртъв е като пън. Като пън, който е бил изгорен в огън, пънище. Чакай, какво е това? Трябва да... О, божечко! Добре? Ти! Не! Лошо куче. Внимателно. Това беше гадно. Не! Дяволите. Добре ли си? Добре, ела с мене. Подявай, човек. Ако си сам ще умреш. Добре, спокойно. Аз съм тук, имам пистолет. Ей, ти какво правиш там горе? Искам да ти кажа, че... Уоу! Добре, искам да ти кажа, че... Къде отиде?
Добре, ти стой тука. Bothered to slow you down, am I? Не ме забавиш. Просто ще умреш вътре, ако лежиш. Добре. Добре, внимателно. Аха! Ох, абе, много си бъзлив, значи. Аз за първ път използвам пистолет и ме е страх, ти ще се напикаш в гащите. Трябва да го намеря този. Няма да се крие от мен, или пък... Уеее! Щеш да ви влезе в устата. Добре, внимателно. Ти! Това. Ало! Какво-то... Къде? Стой, тук има зомби. Добре, да няма тунел или нещо такова. Не може просто да изчезне. Нямам достъп. Ти би трябвало да имаш. Това. Вътре имам гранати. Знам. Добре, аз по принцип не бих се осмелил да използвам гранати, но и без това нещо се разпада. Добре, просто внимателно. И надига много шум. Внимателно. О! Така. Как ми си иска да кихна. Ела. Каквото? Бързо, аз не. Яш гранати! Ей... Не знам какво си, но... Доста си страшно нещо, каквото и да си. Бе, писна ми от зомбита! What? Какво правиш вътре, бе? Къде отиде? Пич, къде си? Знаеш, стой си там, не ми трябваше. От, виждам те. Добре, в момента изобщо не знам какво правя. Добре, трябва да стигна до тази шахта. Защо съм толкова нисък? Ох, това няма да ми хареса. На 3. 1, 3. Уаааа! Не, така. Чудесно. Още един мъртъв полицай. Добре, защо държим полицайите и бодигардовете тука, след като нищо не могат да направят? Само умират. Гледай. Ехо! Ох, боже. Чакай ме! Добре, Мурат!
Спокоен съм. Сякаш аз съм издържал повече каквото... Не! Махай се! Добре, трябва да направя нещо, трябва да се скрия. Махайте се от тука! Айде, слизай! Ау! Ще ви... Не! Слизай! Ау! Не, бе! Дай слизай! Да! О, боже! Добре. Ще да кажа, че съм оцелял по-дълго време от полицайите, но... Явно... Това... Оу! Явно това нещо се е случвало доста време. Добре, ще отида там. Добре, бягай. Ой, боже! Сега какво? Няма... Добре, спокойно. О, боже, иска да се махам от тука. Не. Не. Вентилационна шахта, добре. Така. О, тук е доста тесно. Ясно е. Ау. Добре. Какво по дяволите? Какво си ти? О, боже! Така, изби ги! Нека мрът! О, боже! Какво правиш, бе? Добре, трябва да го обмисля. Наистина трябва да обмисля това нещо. Това ще боли. Добре. Сега как ще превина? Еми. Добре. Трябва да правим от друга страна. Боже, какви са... Дори не искам да питам. Всичките неща, които съм питал до сега, всичките се оказаха гадни. Дори не искам да знам в какво плувам. Добре, кръв без тяло. Приятно ми е. Аз съм Гордън Фримен. О, боже. Трябва да спра да казвам боже. Но съм много депресиран. Добре. Дади малко пръчка сега, ще да го погам в окото. Ще да го дъргам. Ще да е яко. Добре, сега. Накъде изобщо отивам? Аха. Добре. Сигурен съм, че горе има нещо като врата.
Добре, нека позная. Изхода е оттам. И за да стигна оттам, трябва да си рискувам живота и да скачам по това. Добре, къде изобщо идват? Къде изобщо идват тези неща? Започва оттам, идват някакси, идват тук и спират. Добре. Трябва да обмисля планът преди да преминавам към него. О, боже. Май ще трябва да го направя. Добре.